става хора? Това е Свекло, той в момента играе на GTA 5, дето го. Мърц. О, не, чакай. Кой гаре учило? Бър. Че ни аре от това месо, че хареса. Той въобще не е такова. Яло. Той игра. Хора, вижте как ще мажат ця колата. Вижте там тази фигурка. Ето го Свекло. То няма да може да тръгне. Ой! Какво приятно. Хора, пишете в коментарите как да влеза. Ето го. Чакай. Вижте. Чакай. Това на онлайн, нали си? Не. Ако е този, бе, трябва. Ей, това Виждам. Треворе. Това мен ли снимаш сега? Не ме пускай, ме. Ще взема таблет. Аре бе, пич. Чакай. Може да чакам бе, не стана вече 100 часа да чакам. Ай, да направим. Марти, снимаш ли? Ето. Я съм във тук. Кой ме уби? Хора, дай да ви кажа едно нещо. Ай, изчакайте, бе. Някъде по-близо там.